Наистина помня, че с голяма еуфория хората приеха тези събития, промяната, която стана. Но всичко това беше за кратко време. Тогава дойдоха на власт хора, които са неграмотни. Аз, разбира се, нямам претенция, че съм кой знае колко грамотен. Но дойдоха хора на власт на неграмотни, без всяко образование. Тие хора станаха, един стана кмет, другия стана полицай, там, милиционер в селото. И те бяха 4-5 човека, но различни. Те коляха те бесика в селото. Като започнаха тези събития, тези гонения, вече това ме възмути. Понеже имаше там наши родини, които бяха задържани, бити. По изборите също, 46-та година, станаха много сериозни побоища в селото. Оттам тръгнаха нещата, после почнаха големите наряди. Баща ми бяха го задържали в участъка, заради именно тия доставки. И майка ми взима воловите и ги заведе, но тя беше много смела, между другото. Заведе ги пред участъка и ги върза за едно дърво. И казва, и ги остави там и да ги гледат те. Вика, гледайте ги видо, бидека, че ми пуснете мъже, иначе. Има и други причини, не само това, че взимат земята. Те отнеха свободното говорене на хората. Отнеха им правото да имат собствено мнение, което е много важно, нали? И почнаха да ги третират, щом не си с нас, си против нас. Тая беше тяхната максима. И те настроиха хората, не даваха право на организация. Имаме много силна организация на БДНС тогава. Но след като стана разцеплението, имаше хора продажници, като всяка партия, сега е също пак. И се отцепяха, отидеха с комунистите и там почнаха още по-големите борби. Знаете за обесването Никола Петков. И оттам тръгнаха и тези вече конспирации, те така ги казват конспирация. След това аз бях като, вече станах като канал Сливен, Желева, до Балкана и съм ходил няколко пъти да воза други нелегални. От Ричица, квартал на Сливен, от Панарето, от Кермен, от няколко села. Тези хора, като ги поемем, нали, от село, като тръгнем, минаваме по нивите. Нали? То не може да вървиш официално по шосето, защото имаше тогава постои засади. Те дебнека вече знаеха какво става. И през нивите и стигаме до Балкана, горе по билото и на бивака, където се намираха групата там. Начало бяха малко, аз първият път като отидах бяха около 20 човека. После вече заприиждаха от различни села. От Ямболско имаше хора и групата нарасна. Постепенно, постепенно стигнем към 80 човека накрая. Преди блокадата. А трябва да ви кажа, че ние сме втората група, горянска група, тук в Сливенския Балкан, по-специалното Полчанския. Тъй като тези хора, нашите двамата, които избягат първи, са участници в първата. И когато става разкриването на Коста Дейковата група, така наречена, той им беше ръководител, обаче той не беше нелегално. Той е ръководител на конспирацията, така да се каже. А друг беше командир на отряда там. Пеньо Христов се казва, той е по убеждение анархист. А и между другото бил е партиен член. И се отказва от партия и партията и тогава минава в нелегалност и почва. И те го убиват после горе. Завежда иди горе, на където им бивака, даже на самия бивак нас не ни пущаха да ходим. Имаше там овчари, които лятно време си садата им са в Балкана, горе на паша, и те там имат си коли, работи. И аз имах на сестра ми свекари. Той беше чубанин горе и при него ги водим, дядо Янко. И той съобщаваше по някакъв начин, имате пароли там и идват тогава от бивака там, където се намират нелегалните, идват там на колюбата и си ги взимат и ние се връщаме обратно пак на село.
председателят на Народното събрание господин Васил Коларов чете поздравителната телеграма до генералисимус Сталин по случай рождения му ден. Вашия породен почин, съветските народи и доблестната червена армия му протигнаха братска ръка и го избавиха от нечувани беди. Изразявайки истинската воля на българския народ, народните представители ви уверяват, че ненарушимата дружба с нашата велика освободителка ще бъде неотменен закон на тяхната дейност за благото на родината. Последния път в Балтия цял ден бях и вечерта се връщам, а бяха ме предупредили, че вечерта ще водим друга група, нали? Връщам се и то с който трябва да ми, който ги е довел пък от Речица едни хора, ги сложил в една гора, ги изкорника после другарчета, там ги оставил да се крият и дойде ме намери, като се върнах от отбора аз, намери ме и вика давай така и така, аз имал преди вече. И без да се преобличам, оставя коня в нас, даже майка ми, те знаеха, майка им баща ми вече, че аз съм объркан с тия работа замесен. Майка ми почна да плаче, подиря ме, ще убие това, но обаче аз яка глава, назад не знам. И отида, взима ми от гората и аз ги заведах вече тях. Трима души бяха и ги заведах горе и когато отидах, и вечер тръгваме, а сутринта чак стигаме там. Това е доста далеч и срещу височината върви, трудно се върви. Тримата души, които трябва да останат там, извикаха с тях и мен. Казаха ми, Илай, ти вика, командирата вика, Георги Тарпанов. И тогава командира ми каза, ще останеш вика тук. Вика ми, добре, пък аз наистина имам мерак. Точно той е върка, ето тук хранени, зад него навътре бяха ми доста. Там са още по-големи Балканите, но там са вършки. Но той бяха първите, които бяха. Имаше две-три колиби направени от чума само. Спяхме на открито. Аз по този време пък бях войник в Шумен. Най-напред ме взимаха в Добрич, след това в Шумен. И от нашия лагер, военния лагер, ходиха да гонят по този време 1991 година, когато разгромиха горените. Ходиха да гонят. В Сливенския Балкан, понеже много бяха минали в северните склонове на Стара планина. И след това, около един месец, края на август, имахме военна клетва и след няколко дена ни арестуваха 12 души войници. Защо? Конспирация казват. Понеже тя каква конспирация, с няколко войника подготвяхме да изнесем оръжие, да дадем на... На горяните, да. Аз бях на пост с още един. И на следващия вечер друг застъпва и аз дадах към един имурлук, взе да рами така малко. И под един голям дънер, един голям букак, легнах, разбираш ли, да спаш, да не бях спал на този нощия. И сутринта се бутна някой. Ставай блокада, като ние нали, се гласим да се изтегляме, те наближиха до нас и че деца каза, лице си те са видяхме. Наредиха ни да се изтегляме на север, там има един дол голям, тече вода по него, Чобандере се казва. Евентуално, ако са пръснеми на групи, сборен пункт, връх Калинка. Той е към посока Котел. Сборен пункт там. Обаче работата не станаха така. Ние сме били определени от всякъде. И от север, от юг, от всякъде. Армия и милиция. И се спасим и кой както можеш. Става престрелката и нашите убиват офицера,
командира на отделението, биш партизанин. Убиват го, Скачков се казваше, мисля, че да скаш. Е ход, прошима има една книга, писана за този случай. И убиват го, а онези войската убива пък един от нашите горяни. А други убиват го и те го раняват и го убиват с камъни. А други го ранели в читала в щена някъде. И той успял обаче да се прикрие по някакъв начин и не може да го убират, да го хванат. И последствие вече с предателство го хващат и го съжат на смърт. Казвам, голяма ми, бургаска милиция имало, Средногорска. Те са смятали, че ние сме голяма сила, нали? И зато и са взимали мерки. Някой говори, че Вълк Червенко бил така отдолу наблюдавал, не знам къде, те са работи, не съм ги видял, не мога да ги говоря. Но министър на вътрешните работи, Кумбелиев тогава, той е ръководил. Ние като бяхме 15 човека, когато ни разпръснаха, бяхме 15 човека, успяхме да се измъкнем. При нас имаше едно момиче на моите години, екран ми, заедно уча ми даже, беше горянка и тя. Само ще дойде последните два дена. Тя попадна с мене и още един по-възрастен човек от моето село. Тримата тръгнаха ми посока за Желева вода. И понеже с жена никъде не трябва да отива човек, и съм го разбрал. И викам да я се освободим от нея. Да можем да... В моите приятели, с които първите ученици, да ви казвам, аз много държах на тях, много, много близки бяхме с тях. И щях да отида да ги търся към Речица, тук един квартал на Сливен, той е за София, като отивате. И обаче заради ние не можах да отида там и оставя ми я до тях и каза ми никакво излизане. Няма сам мякаш вкъщи, всичко ще правиш. Обаче и другия си отиде до къщи и аз отида до сестра си да се укривам. На тавана стоя два дена. И тя се е показала. Елена се каза, показала се, я задържат, с кой са прибрана там, който доведе и я призна. И идват и ме арестуват, това е. Еми там не разбиха, вече някои останали в Балкана, други са пръснаха и на различни места. И после почват пак да се събират. И тогава Държавна сигурност, тя преди това още, преди да не разбият, завирвуват една жена, Василка на баща, името не си спомням. Тя е жена на един наш човек от първата група, който е, Коста Дейковата, и е вкарана в затвора, 15 години беше осъден. Негова жена и те хващат нея да работи за тях, за Държавна сигурност. Тя се съгласява, защото тя при изхода и поначало е бил такъв. Баща е бил предател на ТКС, там в Елковски, тя от него край, Елковски. И съгласява, аз я и почна, а те имат доверие от преди това въщи, защото събирали от тях събрания, са правили. И вярват и тия нелегалните кмица и съгласяват се, тя ги кандидатства, аз ще ви завидам в Родопци, Родопски отряд, нали. Пусна се такава малва, че в Родопите има голяма група на нелегални, така-така. Връзка с чужбина, с Гърция там. И по този начин тя ги убеждава. Някои не са били съгласни, не са качили на камиона, обаче някои и се качват с камион. А камиона е на Държавна сигурност, шофиран от един агент на Държавна сигурност, Зехирев се казва, и ги качат колкото могат, нали, да примамят, качат ги на камиона и в село Победа Пловдивско. Карат ги там и пак в една къща на един комунист. Уж там ще ви такова, ще пренощуват и на другата вечер ще ги изведат и карат в Родопите. А това е било капан там.
Това е Георги Маринов Стоянов, родом от Джели Войвода е, командир на отряда. Той е участник в първата група, нелегална, обаче когато вече разкриват първата група, той минава тогава в нелегалност, заедно с този Иван Пасков. Същото получение тук, той е замкомандир беше. Той е Ерген. Третият е Радко Иванов, младо момче е от 25 годишно. Поет, пише стихови със средно образование. Този е бай Цоню, с който съм съден аз. Смъртна присъда. Те са избити с присъди си, тримата. И този той с присъда, бай Цоню, бяхме заедно в процеса. В Сливен и Съдека. А тези ги съдеха в Стара Загора, отделен процес. И този бай Величко, дето е убит в Балкана горе, да убит от Тополчани. Пребукавата, да. Този също от същото село, Желю, това съм го завел в Балкана и него. Тези двамата също. Сега да им гледам, че не мога... А, Таню, също от Речица, също убит при пристрелки, не е съден. Те всички са избити без съд. Този Желю, също съм го завел и той е убит без присъда и той също е Таню Василев, той е по-възрастен човек беше и той. Това е Симфороза, монахинята, която беше и атак тук в това село Сотирия, ето ви казвам. Те го събореха комунисти, няма го вече, има основи малко там. Събореха го, тя беше монахиня в манастира и е помагала много на нелегалните. Период от малко време е укривала тези двамата, първите нелегални в манастира. Това съм аз. Ако може да ме познаете. На 16 годишен бях тогава. Първата група, която беше на Коста Дейков, тя беше мешана. Там имаше анархисти, имаше легионери, имаше, както ви казал командира, беше бив член на партията, имаше и земеделци, повечето бяха земеделци. А втората група, когато нашата група беше, ние бяхме изключително земеделци. Нямаше никакви други хора. Все селени хора, срекаме 15 години. Аз съм такъв човек и в затвора, като бях, като ме, нали, викат на разпити там някой път. Нали, притискане да правим декларации, да подписваме, аз не съм съгласил. За което мисля, че съм постъпил правилно. Има много, що да подписаха. Не са били доносници. Просто в една година, когато бяха решили партията вече да ни освобождава затвора, привиква всеки един затворник по-отделно. И идва моя ред, на самоводене бях в Търновско, Ченгето, който и е началника там на обекта, който беше. Четат ме там една декларация на познати отвънка още, участник в конспирацията, така, нали? Ези, кое си, виж, кое пише, че ми там завели ги с рейс и по селата в Пазарешки затвор, да гледат какво партията е построила, народната власт. И културен дом направили, това направили, това направили, доколко нови къщи. И аз викам на чанъка, добре, нема, ако не бяхте вие на власт, този народ ще да тини умизерията ли още, бе? И той живота си еволюира, той си върли напред, бе. И, ей, много знаеш. Вика ми, така е. И накрая, вика, е, кой ще кажеш ти сега? Видя твоите приятели, какво правят правилния път. Викам, така намерили, добре, така постъпили. Нито ги обвинявам, нито ги оправдавам. Така се реши, тя на си работа. Еми ти няма ли? Викам, не. Не мога аз. Няма да си признаеш грешките. Викам ми, за да сгреша аз сте виновни, вие, вашата партия е виновна, защото тя не накара да тръгне по този път. Ако не беше тормозила хората, кой си остави семейство? Айде, аз съм бил момченце тогава. Ами има семейство, по двама, по три деца има хора. И гад, тук ще чукаш камъни. Викам, ще чукам, докато имам сила и толкова. И хората ги пуснаха другите, Байданчо остана пак да чука камъни. И си издържава представата с работа и това е.
подгоня ги, те не си дават нивата и какво ще направят, ще решат и ще избягат от Балкана. Пак моя мъж го извика в Ямбол. Много го били. Върна се той тук. Аз виждам, че бедно той се крие от мене от детето. Били го, били го, оставили го за умрали. Казали му, че ще дадем 20 000 лева. И да кажи в Балкана горенти. Той не се съгласил. И после вече не да се признава, не нищо. И тръгва с тяло. След това ги залови, закара ги първо в Сливен, второ от Стара Загора. И оттам вече реши, че ги съдат. След 6 месеца ги съдили. Им дадат присъдите. Смъртна. Това, тук казваме, че го убили. Три пъти да идвал решилния да идва да казва, че са го убили. Не може да се реши да каже. Обаче накрая каза. И тъй лъгани, че тук ги закарали, че там убити, че там не са убити. Лъга, големи лъжи лъга. Ми не знаем ни къде е погреба. Това е. Аз най-малко мога да се хваля с някакво участие в съпротивата в онова време, защото просто бях малък. Но бях достатъчно голям, за да виждам нещата и да разбирам за какво става дума. И въпреки това, моята фамилия участваха в това движение 4-5 души. И сестрата на майка ми, Цветана, тя има много имена, Пов, Георгиева, Стефанова, Чалъкова, беше една от вдъхновителките на това движение, беше в ръководството на легалното на горяните и в Дели Романа, в село Смирненск беше учителка. Тя мина в нелегално след това. И я осъдиха на смърт. Тя не беше навършила 23 години. Младо момиче, красиво. И след една година я заловиха и разстреляха. Мисля, че 2 дни след рождения и ден просто се дочакали сигурно това. Братовчет ми Тодор Цанев беше на 20 години. Селените бяха направо тормозени и малтретирани. Защото започваха акция след акция, гонение след гонение, започнаха с зърнените доставки. Целта беше всеки ден ти увеличават доставките, за да не можеш ти да не можеш да изнесеш съответните доставки и да се ликвидира частното земеделие. Защо майка ми подари земята на държавата? От омраза ли? Това е принуда. Това е ужасна принуда. Кой иска да се отърве от земята? Само този, който не може да се справи с държавни доставки, с данъци. Всеки ден променяха държавните доставки. Ако ти изнесеш 100 кг жито, те ти слагат 200. Всеки ден измислят нови неща. Да не говорим за това, че имаше хора, които барабана би пред тях. И той върви след барабана и казва, аз съм еди какъв си, враг на народа и не знам. Това са унизителни положения. Това е страшна работа. И ние, ентусиазирани младежи, не можейки да понесем това нещо като нормално, да го приемем като нормално, образувахме една организация, която съвсем не беше свързана с никои други организации, нито в град Русе, нито в другите села. Образувахме, целта беше да пишем лозунги. И действително написахме 5-6 пъти лозунги и ги разпространихме в селото на различни места.
след нашествието на руснаците в нас, у нас, това е, че ние загубихме независимостта си. Не може да се каже, че България е била самостоятелна държава и смятам, че никой дори и сега не може да го твърди това нещо. Ние нямахме независимост, защото във всяко звено, навсякъде имаше специалисти от КГБ. Когато се образува областен център, областен земеделски център едно в Русе, ние се свързахме и с тях. Те бяха и първоначалните хора, хората, които дадоха първите нелегални на нашето движение в Русенски окръг. Заедно с Байцанко Иванов Мечето и Ценка Чалъкова Цена, те са първите нелегални от този областен център едно, които излязоха в гората. Целта на излизането не беше да направим движение тогава нелегално, а просто за да се спасят от гоненията на държавна сигурност. Всеки, който е подгонен от държавна сигурност, излизаше в нелегалност. Не, че той е искал да организира борба тогава против комунистите. В момента нашата борба беше на друг фронт, защото оръжията не бяха в нас, оръжията бяха в тях. Ние нямахме нито пари, нито оръжие, нито имахме някаква възможност да победим големия враг. Заедно с тях са целия Съветски съюз. Имаше руски войски, даже в Червена вода. Организирането на нелегалното движение стана постепенно и аз ви казвам защо. Когато един човек е гонен от държавна сигурност, той гледа да се спаси. Къде може да се спаси? Това са горите около река Лом, около Писанец, в землището на Писанец, заключено между Червена вода, Штръкливо, Ново село, Семерджево и така нататък. Това е една голяма област, където фактически действаха нашите горяни. Нашите хора, ние бяхме свързани с първата група, с Цанко Иванов, Мамулков, Цена и другите. Какво се състояше нашата дейност? Освен позивите, които сме разпространявали, което фактически не би било престъпна дейност в никоя демократична страна, защото позивът е един израз на одобрение или неодобрение на дадена политика. Но понеже нямаше възможност легално да се каже, те смятат нашата дейност за нелегална. И как да е? Освен това нещо, ние трябва да събираме пари, средства, за да се поддържа една борба. Всяко нещо изисква средства. Например, нелегалното движение. Трябваше да ги подпомагаме. Например, хората, които бяха в лагерите и затворите, трябваше да бъдат подпомагани. Трябваше да се мъчим да събираме пари, ако можем да намерим оръжие за нашата борба. Защото без оръжие също не може да стане. И знаете ли колко голяма беше подкрепата на хората към тъй наречената опозиция? То сега опозиционери много, ама тогава имаше една. Или беше комунизъм, или опозиция. И имахме над 80% подкрепа от селените за опозицията. Какво значи това? Че селата бяха наши. Те на подкрепяха на всяка крачка. Те даже се сърдеха, ако ние нещо пазим в тайна от тях. Стотинката се даваха селените. Стотинката се даваха. Защото горянското движение не е ей така, че били против комунистите. Горянското движение е за това, защото да си, не си дават земята. А имаше един в нашето село, дед казва, те отива, не те пита, дали се дава земята, дали не я даваш. Направи те 1946 година и отиди и направиха блокове най-равната земя. А пък на моя баща земята всичката беше равна. 70 декара равна, няма баир. И като го питат, защо на равната земя? И той казва, сина криво уста беше, защото нашите другари, съветските приятели, тракторите им не могат да урат баири. Той написа клетвата на горяните, много хубава клетва, която именно се говори, че именно се кълна да се боря за свобода и демокрация. Той беше от тях състоил 20 думи, точно, и го осъдиха на 20 години. Значи за всяка дума по една година затвор. Най-голямата среща, това беше една нелегална конференция в горите
в землището на Писанец, около река Лом. В една тепавица се събрахме около 55-60 представители на нелегалните звена в околните села. Там бяха представители на всички групи горяни, защото с тези Цанко и Цена и т.н. те са в нашия вилает, нашата област. Другите си действаха по места, на други места, но там бяха всичките. И Кожухарови, и всички. И понеже ние се движехме през горите четирма души. Аз, Севко Челъчето, Пеню Дончев и Димитър Начев. Отидохме почти целия ден вървим пеша. Разстоянието не е малко, от Червена вода до Писанец и горите там. И стигнахме някъде при вечер. Трябваше... Видяхме се с Сцена и с Байцанко, ние се познавахме от разни срещи и те ми възложиха, искате да знаете как стана, тъй че аз написах текста на си. Казаха, че трябва да положим клетва, а няма текст. И понеже му знаят, че аз съм малко литератор, и викат, айде напиши. И на коляно съм я написал, не нещо друго. Клетвата не е кой знае какво произведение. Ами просто необходимостта да се закълнем всички там, които сме, от всички групи горяни. И ние, които сме, не сме излезли в нелегалност, но сме в нелегални организации. Ние също трябва да положим клетви. Клетвата съдържаше следните изрази. Обещавам пред целия български народ да се боря за освобождението му и за да въздържествува свободата и демокрацията в нашата родина. Зная, че всяко свое воле и предателство се наказват със смърт. Заклех се. Значи най-големият разгром беше на Великден 51-а година. Аз помня, защото бяхме на църква и след Христос възкресе си тръгнахме с свещичките и пред вкъщи вече майка ми вика, бе, какви са тия хора снуват по улиците, непознати сенки. И пред вкъщи вече не спряха и видях брат си и баща си до стената, изправени с ръце вдигнати и извеждаха точно братовчет ми Тодор, за когото говорих, и баща му Манол, арестувани, и изнасяха пушки, които бяха намерили в сламата или къде скрити, не знам. Това беше на Великден. И сега данните са, аз това зная като дете, а данните са последни. Значи тази нощ са били арестувани 23 898 души. По данни пак на МВР. 6300 са осъдени на затвор, на смърт 241. В лагери са изпратени 13 179 души. По същото време са убити 350 горяни. Така, говоря и тези цифри, които говорят за мащаба на това движение. 8 месеца съм бил следствен в Държавна сигурност и след това бях осъден на 20 години затвор. С мене беше баща ми и така нататък, но той беше пък осъден по-малко, защото той ми е подчинен. Аз съм ръководител, той ми е подчинен. Той е на 16 години затвор, аз съм на 20 години. И тъй, че трябваше... Това, понеже ние сме там, ние не знаем точно какво е станало в това. Обаче след това разбрах, че Цена и Георги Йоргов са се отделили от групата след една престрелка и минават някъде към Балкана, след това в Южна България някъде обикалят и се връщат отново по родните места. Понеже Цена е била учителка или някаква чиновничка в Смирненски, в селото, може би там са отишли като най-познато място, където са смятали, че най-добре ще се скрият. И действително,
имам добри хора навсякъде. Подслонили са ги, направили са им скривалище и са ги около няколко месеца са се крили там. Обаче двама братя са в тази къща, които не се погаждат. Винаги има нещо да делят. Или имотно състояние, или къщи, или нещо друго. И един от братята, не мога да кажа кой, успява да разбере, че се крият там двама нелегални, съобщава на милицията, идват и ги задържат. Арестуват ги. Отиват в... изпращат ги те в държавна сигурност, но минават през червена вода да покажат... това им е било целта, да покажат Цена, че е арестувана на нейната сестра, майката на Стефко Цанев, на Стефан Цанев и на... видяли и след това и заминават. И след няколко месеца, това става, може би, зимата на 52-а година, февруари месец, предполагам, може да не е съвсем точно, а през април, на 25 април, биват ликвидирани и двамата. Имаше хора, които не бяха в червена вода и не ги арестуваха. След това са ги извикали в държавна сигурност и на един от тях казват така: ако не искаш да следваш техния пример, ако не искаш да бъдеш арестуван сега, защото те го извикат и ще го арестуват, даваме ти един пистолет и поема задължението да убиеш Цанко и Цена. Отиваш, свързваш с нелегалните, за да ги ликвидираш. Това момче е излязло, защото всеки, който е заплашен, вече мисли да бяга ли, да се бие ли. И той решава да се освободи от държавна сигурност и отива, действително успява да влезе във връзка с нелегалните. И нощи като отива им казва: аз съм изпратен с тази и тази цел. И си дава пистолет. Бяхме в Боровец, в дома на артистите. И една вечер той започна... Кюлюмов, Костин Кюлюмов. Тогава пишеха на всеки километър там екипа. И една вечер не знам защо той много, гледайки ни в очите, почна да разказва тези ужасни истории. И разказа как са вербували след 9 септември, искали да внедрят в именно в кулаците, в кулаческите среди, в богатите среди, селските и градски, да внедрят техни момчета да бъдат вербувани, за да могат да наблюдават какво става. И вика, ние ги събрахме, бой, всички средства, които, вика, не щат бе мамка им. И вика, ние имахме, нали, съветници тогава, съветски, и един разведчик съветски дойде и вика: какво става? Ами нещат. Как нещат? Какво ги правите? И ние му казваме: бой, клечки под ногтите, режим, това. Той вика: ай, так не надо. Так не надо. Как може да мъчите хората? И вика: я ги строите тук. Строи ги в една редица. И тръгна от първия, предлага му цигара, он не взима, вика, той му запалва цигарата, подава на втория, запалва му цигарата, третия, вика, четвъртия или петия, каза: аз не пуша. Той се извади пистолета, застреля го в упор в челото и продължи да подава на другите нататък цигари, вика, нататък, разбира, всички пропушиха. До един станаха много старателни агенти. Това е бил метода тогава. След това има една книга на Бончо Асенов, полковник, който е бил един от най-добрите вербовчици. Той разказва, че вече имали други методи в следващите години. И те с неговите неща са много тъжни, защото той твърди, че в своята практика не е имал човек, който да е отказал да стане доносник, като са използвали няколко метода. Ако нещо си
сгрешил, каквото и да е било, да ще си мине, искал да минеш границата или финансова далавера, хванеш ти долари, още нещо, за което би бил подсъдим, веднага ти предават алтернативата, че няма да бъдеш преследван, ако бъдеш вербован. Или другото, което е още по-унизително, е когато искаш да правиш кариера, както имаше сред нас, за съжаление, който искаш да става заслужил народен артист и прочее, много хора по този начин са били и вербувани за тази кауза. Този Бончо Асенов твърди една жестока цифра, че са били вербувани доносници между 250 и 300 хиляди. Значи, аз като сметнах на ум какво значи това, като прибавяме поне 100 хиляди професионални агенти, които са на служба в МВР, това са 400 хиляди. Това означава, че всеки 20 човек е бил вербуван. А за София, където поне 200 хиляди са били в столицата, това означава, че във всяка компания, която весело си пиеше от 4-5 души, един е бил доносник. А още по-зловещо е, че във всяко второ семейство един е бил доносник. Ако тези цифри на полковника са верни. И то натам върви, защото вече ще разкриват всеки ден досиета и то край няма. Край няма това. Омразата, която се създаде между хората, това е вече непростимо. Защото на една малка България стотици хиляди доносници, може да си представите какво може да бъде отношението към тях. Не сега. Сега можем да измислим хиляди претексти и да кажем, абе, той е бил затруднен, те са му намерили цаката, той е подписал. Но тогава имам приятел, който казва, най-добрият ми приятел, с който сме били неразделни. Чуден се, как е могъл всеки ден да докладва в МВР-то, къде съм ходил, какво съм правил, какво съм казал или не казал, какво съм искал да кажа. Защото често пъти, като няма какво да докладват, те докладват това, какво би могло да се изкаже. Въобще, е и това нещо е непростимо. Ние едва ли ще можем да се оправим в късо време, да се съвземем от това нещо. Бащата на Леля ми, Стефан, на който съм и кръстен, той се върна от лагерите, тя беше вече убита и се самозапали в къщата. Така, много трагична е цялата история. Което и тук ми е болката, и като пишах книгата, защо това не се знае. Ние минаваме за най-мижитурската комунистическа държава. А в никоя друга държава няма такова масово и продължително, съпротивително, въоръжено движение. Ако това се беше случило в Полша, Унгария или Чехия, те щяха да проглушат света. А ние си мълчим все едно, че нищо не е било. Аз като започнах да пиша хрониките, четвъртия том, аз бях просто оплашен колко малко знам всъщност. Защото аз знаех семейната и селската трагедия. А размерите се оказаха страхотни на това движение. И ето тук са цифрите само. И това са цифри от архива на МВР. Не става дума за предположения, за разкази, за легенди. Значи, 49-56 година са ликвидирани 440 банди, както наричат горянските чети. Като имаме преди, че чети са били от 10 до към 100 души, но това е само върха на айсберга, защото през цялото време има нелегални организации, които се въоръжаваха тайно. И ето те са към 53-та година са ликвидирани 736 нелегални организации. А в тези нелегални организации участват много хора. И ето самата държавна сигурност казва, че има вражески контингент, значи хора, които се броят поименно и се следят,
и са затваряни и по лагери, и по затвори. Това са 384 000 души. Това към края на 1953 година. След смъртта на Сталин, Съветския съюз беше оглавен от Маленков, Хрущов и Жуков, мисля, тройката. Булгани, да. И се състоя Женевска конференция и се хвърлиха мостове за съвместно съжителство. И оказа се, че нашите очаквани спасители от Запада си подават ръка и си пият кафето, без да подигат много-много въпрос за нашата съдба като народ. Дори вътрешно, кой знае, си са мислили, че ние сме си го заслужили, защото властите демонстрираха, че народа спонтанно, че прави страшни демонстрации в полза на властите. След това трудно. Аз след 2 години се ожених, създадах семейство с 2 деца, викаха ме няколко пъти, защото жената беше от Пловдив. Искаха да я напусна, да си остават децата. Децата ще ли да ги дадат Съветския съюз. Жената ще ли да я намерят другар. Аз да съм стоял в селото. После вече като дойде си демокрацията, така починаха си такова, работила съм. И от детските играчки съм работила дърводелка, дърводелска работа. Работила съм и у птицеферма. Кокошки съм гледала, да не са ме турили на бюрото. Какво съм работила? Накрая идех у свинярника от Дренов дол, там да си увеличим пенсията и там поработих. А то се оказа, че комунисти си правят вътрешен преврат, правят си престройка. Нали виждате как живееме? Мизерно си живееме и сега. Да. Когато стана това 89-та година, може би най-големите, тие, които зная и бяха виновни за тия убийства, бяха живи. Обаче, кой ден потъгне сметката, като властта си до днеска си в тех. Особено па тогава, след 10 години, полицията беше всичко комунисти. На кой ден да се плачеш, на кой да казваш? Ако се претегне, да те каже, къде по нея гроба, къде им да извадим костите. Никой нищо ти казва. И не смееш да питаш даже. Те си са на власт. Няма какво да се лъжаме, няма какво да се крием. Няма. Няма да... Еми това е посткомунизм. Сега, те не са вече уния зверове. Те са мазни вече тия. Кой е главен прокурор на България? Кои са в държавна сигурност? Кое е гестапото? Професор. Има вестник земя. Няма го, не българин. Стария българин го няма. Честният човек. Който на време си оставаше имането отличено, никой не го пипаше. Плуговите вралата ги оставяха на къра, никой не ги вземаше. Аз казах какви поражения. Опустоши душите на хората. Това не са хора вече. То не мисли с главата си. Прощавайте, че употребявам такива приказки. Той се страхува и се оглежда. Аз не искам да разговарям с тях. Те искаха да разговарят с мене. Каже, то от Благоевград искал и той е репресиран да се пише. Владимир Стоянов Андонов. А сега беше станал екстрасенс, лъжал хората там, в области. Така и въобще като изследвах цялата епоха на социализма, има такива едни подробности. Според на Вълко Червенков са извършване многото убийства. По време на комунизма българският народ беше превърнат в народ страхлив, лицемерен и дволичен. И тези духовни поражения са с много продължителни последствия. Ние до сега не можем да се освободим от страха и от дволичието, защото всички виждаха истината,
а всички викаха ура по площадите и гласувахме за каквото ни кажат и като че ли нищо не ставаше. Това лицемерие е жестоко наследство от комунизма и този вроден вече страх в нас. Той се проявява в днешното състояние на нещата, в този ден, в който говорим. Бях като председател на общинската организация на СДС в община Кресна и съответно като общински съветник. Нееднократно съм призовавал опонентите от БСП просто да се извинят, да излезе едно лице от тех и да поднесе едни извинения за страданията на тези хора. Но и до днеска никой не го е направил. Още повече, че нито един от нас, вероятно и вие сте се убедили, не търси мъс. Никой не се е опитал да отмъщава дори след 89-та година. Непосредствено, когато така страстите беха по-нажежени. Дълго време съм се мъчил да простя. Дълго време съм се мъчил да забравя. Не мога да забравя. Да простя, ама никой не ми иска проща. Никой. На кого да простя? Кажете, никой да е казал, аз съжалявам, че направих това и това. Никой не казва. Това значи, че комунизма не е осъден в България. България няма присъда над комунизма. Ако човек прочете, например, черната книга на комунизма, ще види, че 100 милиона жертви има на този комунизъм, е как да не се осъди. 100 милиона. Ние всички говорим против фашизма, а никой не говори против комунизма. И сега, ако сега се възстанови нещо за горянството, едва ли се може да компенсира огромната бездна, огромната празнина от историческата правда тогава. Ние няма. Защото толкова дълго време хората са плашени да не говорят за това нещо и сега продължават да не говорят. Сега никой не говори за това. Историците също. От напора на нашите възрастни хора, бивши офицери, останали живи репресиите, земеделци, се построи единствено този параклис. Имаме тук стената на кръвца, защото ние чрез тези имена, хиляди имена на убити от болшевиките хора, са на тази стена. Техната мания за грандиозност, за величие, за всеутвърждаване доведе до това, че над столицата ни да държи своя шмайзер, своя автомат, съветски войник. Той е най-унизителен и няма никакво оправдание да има паметник на съветската армия. Тя не е воювала срещу некого тука, нито е направила нещо добро, а само е успела една терористична групировка, наричана Комунистическа партия, да вземе властта и да избие толкова част от народа си. Но ето, седи там. Брюксел, ноември 2010 година.
По инициатива на евродепутата от ГЕРБ Андрей Ковачев, група политзатворници и изследователи са поканени да разкажат на представители на Европейския съюз за мощната съпротива в България срещу комунистическата система и за жестоките репресии срещу българския народ. Те бяха сърдечно посрещнати и поздравени от лидерите на Европейския парламент, които за първи път чуха неща, скривани десетилетия от комунистическата власт. България няма обективен прочит на българската история, най-новата история. Това е свързано и с менталитета на българите, да имаме много къса памет. Една голяма част от обществото има такава къса памет. Съжалявам много, че почти хората, с които съм съден и съм лежал по затворите и съм бил в Балкана, вече ги няма на този свят. И би бил много радостен, ако те бяха живи и присъстват тук. Част от тях поне. Но, за съжаление, тя ги няма.